Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Альтернативен поглед на Поглед ТВ. Предаване, в което и през 2018 година ще се опитваме да казваме истината такава, каквато я виждаме. Ще се опитваме да говорим за нещата по начина, по който ги разбираме, без да се влияем от някакви външни настроения, сутрешни бокове и останали форми на медийни интриги. Искам да ви пожелая на вас, зрителите на Поглед ТВ, да бъдете все така идейни, все така смислени, все така енергични а, хора. Вашите коментари ни зареждат изключително много. Вашите съвети ни дават начин да продължим напред, дават ни енергия да правим това, което правим. Така че ви моля да продължавате. Готови сме, открити сме и за съвети и за гости, и за теми. Радваме се, че нещата се развиват по този начин. И че Поглед ТВ. Е едно от малкото останали островчета на истинска свобода в една иначе безкрайно мрачна медийна среда. И като казахме мрачна, нека да се опитаме да разкажем една мрачна история за българската действителност в началото на 2018 година в зората на великото ни европредседателство, което ще разтърси устоите на Европа. Това, разбира се, е нескопосен опит за шега. Вижте как започва годината България и после се чудим защо животът ни нещо, имаме усещането, че нещо изначално е предсакано. Масово убийство в Нови Искър, 6 души, едно ужасяващо комично, дори пародийно преследване на убиец, за който ни уверяваха, че е жесток, обучен в чуждестранния легион, с, тактическо, с тактически умения и образование, човек, който може да минава по 20 км планински проходи, този психически уравновесен психоп, психически психопат. Това малко разбира се е такъв леко оксиморонен образ, но този психар толкова добър и мощен, в един момент го намериха самоубит или самоубил се в една вила а, по Искърското дефиле. Как такъв един човек е решил да посегне на живота си е голяма загадка, но въпросът е, че това е разказът, който ни поднасят. Освен това, днеска убиха бизнесмен, собственик на Лактима, близък на Цветан Цветанов и така нататък. И България отново се заплита в един безкраен сериал, който се казва 90-те години никога не са си тръгвали. На мен лично обаче тези истории ми звучат като едно кошмарно дежавю. Дежавю означава, че имаш усещането за нещо вече преживяно. Това е по-скоро някакво някой път мистично усещане, но в случай дежавюто ми е съвсем конкретно, тъй като си припомних, че по същият начин започна и 2016 година, тогава при Бойко Борисов 2. През януари бяха убити един свързан с вис човек и собственикът на модна фирма Агресия. Знаете ли какво общото между тези две убийства и сегашните? При тези две убийства така и не бе намерен виновникът. Обеден съм, че никой няма да хване и виновника за а, убийството на шефа на Лактима, тъй като в България отсъства именно това. Ние слушаме мрачният разказ, но никога не изживяваме хепи енда, понеже в България мрачния разказ е настояще, а хепи енда е просто една мечта, която никога не идва. И това е голям проблем. Това е голям проблем, защото в България само ни внушава, че има някаква сигурност. В България сигурността е до голяма степен измислена, до голяма степен някакво наше иллюзорно спокойствие, тъй като човек не може да живее в безкрайна тревога. Но вижте какво се получава. Едно малко разсейване, и се оказва, и разбираме, че 90-те години са тук. Те са по-лакирани, по-гримирани. Опитали се, малко са ги апгрейднали, но те са абсолютно същите. Тъй като на власт, като премиер, ни управлява човек, символ на тези 90-те години, 90 -те години. Символът на 90-те години, охранителят, сега е премиер. И не искам да казвам нищо лошо за тази благородна професия охранител, но е ясно, че в България, откакто Бойко Борисов е на властта, те вече станаха доста години, реално пробив в битката с престъпността няма и няма как да има. В момента, в който някой си го въобрази, виждаме, че убийствата се отново. Това е нашето дежавю. И разбира се, отново ще се появи някой дежурен политолог, който да каже, че видите ли това е атака срещу държавата. Не, не Това е самата държава. Ние живеем в такава държава. Държавата на безкрайното, ужасяващо дежавю, държавата на Бойко Борисов. Благодаря ви много!